Здравей, казвам се Теофила Василева, учител по музика. Това видео е номер едно от поредицата отгатване по слух на ноти в гама ла минор, като ще използваме първия вид от разновидностите, хармоничен вид на гама ла минор. И така, припомняме си, че хармоничният вид на гама ла минор беше с какво по-различен от натуралния? Че повишаваме седмата нота, я променяме с полутон нагоре. И така, за начало чуй гама ла минор в хармоничен вид, как звучи? Ла, си, до, ре, ми, фа, сол, диез. Ето е седмата нота, която е повишаваш с полутон нагоре и накрая завършваш на ла. И така, започваме от тониката ла. Ла. Си. До. Ре. Ми. Фа. Сол диез. Ла. Ла. Си. До. Сол диез, фа, ми, ми, до, ре, си, ла, ла. Сол диез. Ла. Ми. До. Си. Ла. Ако намираш видеото за полезно, ще се радвам за палче нагоре. Чао и до следващия видео урок!